По разпореждане на главния прокурор Сотир Цацаров започва проверка на собственици на недвижими имоти на стойност над 500 000 лева и на луксозни автомобили, съобщиха от прокуратурата. През 2015 и 2016 година 245 лица са придобили недвижими имоти на стойност от 500 000 до 800 000 лева, а 120 лица са придобили имоти на стойност над 800 000 лева. У нас има 50 Майбаха, 193 Бентлита, 31 Ламборджинита, 68 Ролс-Ройса и 93 Ферарита, сочи справка на прокуратурата. Оттам съобщава, че срещу част от физическите лица има заявителски материали в МВР за евентуални престъпления от общ характер, включително за извършени данъчни престъпления и измами. Възложено е на изпълнителния директор на Националната агенция за приходите извършване на данъчни проверки по предоставените от МВР данни, при които да се установи датата на придобиване и стойността на колите. За целта ще се изисква договор за покупка, фактура или митническа декларация, както и произхода на паричните средства за закупуването им. Ще се прави анализ на получените доходи с цел установяване наличието на средства за придобиването на автомобилите. При деклариране на заемни средства ще се изследва произхода им. Ще се анализира доколко посочената цена на придобиване на автомобил съответства на действителните пазарни цени към момента на сделката. Ако бъде установено, че колата не я кара нейният собственик, също ще се търси информация. Възложено е на изпълнителния директор на Националната агенция за приходите и извършване на данъчни проверки на лицата, които през 2015 и 2016 година са придобили и недвижими имоти на стойност над 500 000 лева, включително и анализ на получените доходи, с цел установяване наличието на средства за придобиването на тези имоти. Възложени са проверки на органите на МВР, в хода на които следва да се съберат данни за продавачите на имотите, кога и къде са извършени сделките, наличието на свързани лица, фирми и тяхната дейност, декларирани доходи, извършени разходи, банкови сметки, движението на проверяваните средства по банковите сметки и други.